Cześć. Cześć, są dokładnie na odpowiedź. Daj. Tu je krči, daj, digaj. Daj, tiskam dolgu kombo, brat, tisk. Šipadna vod. Daj! Дам предна, брат. Брат, сложи една на една! Дай на една, бе, брат! Дръжи, бе! Дай, бе! Опита се и скин да ке... Ари, на тебе така да бъде. Аре, Габо! Диги! Дръж там! Дръж! Е, седи, още ми правиш, бе! Това е, приятели, как се взимат точки за тренировка? Дай му! Дай! Пресвай! Дай! Давай!
Изчакай дропа. Тогава идва. Ще ти кажа. Аз тук не мога също да направя реграб. Почва с мамите директно. Като чуеш фък е и почва дропа. Добре, ако са ти от циганските работи, бе? Ти си. Давай! Окей! Дай му! Давай! Това на там, нали? Що с такава хърба, бе? А? Що с такава хърба? Мокни, бе! Изяж ги, бе! Аре, Стефо! Дай се! Добре! Не ги брой! Давай, бе! Давай! Добре! Добре! Може още много! Давай, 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 давай! Ише! Давай! Давай! Ише! Давай, макс, макс! Ише! Давай, добре! 13! Давай, давай, давай! Давай, макс! Още, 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 още! Дигай, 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 дигай! Давай, давай, давай! Още, още, още! Стискай, стискай, стискай! Айде!